Здравейте, приятели, аз съм Гурночи и представям битка срещу Кароцаря на играта Медио 2 Total War Kingdoms of Teutonic Order. Така, виждате, моят опонент е с Holy Romans, аз съм с самия Teutonic Order. Така, аз разполагам с 4 юнита Ritter Burder и с тях го атакувам. И той тръгва назад. Малко прибързан атака, но както и да е. Също така разполагам с 3 юнита Molted Crossbowman, 2 юнита Order Spearman, 2 юнита Sword Breton, 2 юнита Dismounted Ritter Brother, 2 юнита Dismounted Hardbearer и 4 юнита Handgunners. Така, виждате какво се случи от тази атака. Той концентрира цялата си сила срещу срещу отблъскването й. И беше наистина твърде прибързана. И безсмислена. Както и да е. Така, виждате. Няма да казвам абсолютно всичките действия, защото разбира се той ги чува. Ха-ха, защото си говорим по скайп. Така, виждате в момента какво правя. В момента устрелвам неговите handgunners и той изпрати сега силите си насам. Докато тук изпраща своята кавалерия. Тук е по-слабо защитение ми фланг, но смятам, че ще го удържа без проблем. Така, нито един кон не свалих от тази, от този обстрел. А той направо прегази моите sword button. Или там както си и да се четат. Аз продължавам с обстрела. А така, тук моите handgunners влезнаха в битката. Неговите Gothic Knights тръгнаха да бягат. И аз продължавам атаката си срещу него. Така обаче той ги, разбира се, оттегля. Защото има числено. Има много по-малко количество войници от мене. Като тук продължавам да обстрелвам. Пренасочвам стрелбата към ето този юнит. Дадем съобщение, че един от юнитите ми вече извън битката. И спирам атаката, защото да я направя отново същата грешка. А такох ето този юнит, защото той беше с гръб към мене. Виждате, нанесох доста големи щети. А те са бронирани Imperial Knights. Обаче тук вече се оттеглям, защото той си праща своите Gothic Knights.
Базик бе, уйди. Бати изкапаните войски. Те тръгнаха да бегат, бат. Така, виждате отчаяни действия на моя противник. Шигон се. Виждате тук как ужесточено смазах неговите смешни Gothic Knights. А тук има смелостта да си изпрати своите Gothic Knights. Ето как ще му отвърна аз с атака от моите стрелци, което е доста тъпо, но няма само да бягам. Така, виждате тук моят противник се придвижва напред, устремено, без да го е страх от нищо. И как безчестливо отблъсна моите стрелци. Тук забавяме. Момент да видим тук какво стана. А така, я, неговите тръгнаха да бягат. И след атаката му ще ви кажа защо. Е така. Виждате, абсолютно всичките му юнити тръгнаха да бягат, което е адски смешно. Но аз го очаквах. Хайде да видим какво стана битката. Така, ето и защо тръгнаха да бягат. Това е защото първо те тръгнаха натам да отблъснат моите стрелци. Не, всъщност отблъснаха тук кавалерията ми. Там отблъснаха стрелците и тук тръгнаха за атака. Това е адски много разстояние за тежко бронирани части. И поради тази причина те са адски уморени. И затова лесно подадоха. Също се отнася ето и за тези. Тук нещо подобно на гръб съм ги атакувал. Той върви напред, ма защо ли? Я, тук ми ги паникьоса. Леле, той ми ги смаза, бе. Ха, тия готик крайци дойдоха до мене в опит да ме оплашат, но стана обратното. Омбре, какво стана бе, омбре? Така, ще довърша тези пехотинци. А тези кросбоми ме дразнят вече и направо си ги подарявам на врага. Така, видите, той е довършил едните такива. Така. Сега предстои сблъсък между неговите Gothic Knights и моите сили. Тоест моите пехотинци. А тук такох с моите кросбони и неговите Knights в опит мъничко да ги забавя. Така, неговия генерал е мъртъв.
Това ме улеснява много. Ще продължа да го гоня с по-голямата си конница, за да може. За да може да не се върне. Да го притесняваме да не се върне. Така, тук тези се сплашиха от стрелците му. Това е смешно. Така, конницата му е разбита. Я тук съм имал стрелци и я чак да ги спратя в меле товате. Тия Hunt Gunners са смешни направо. Ще ме плашат те, моите сили. Сигурно вече всички са побягнали. Поне така ми изглежда на мене. Е, кърцар. Ха, поредна победа. Смешно ти дарах кавалерията, нали бат? И кръсбоните, не знам що. Дразнят ме. Я, тук някакъв юниц. Има смелостта да се върне в битката. Гледайте ги тия какви стромови, бат. Какво сега, генерал, ли ще ми гониш? То път ти гони някакви там далечни такива коне. Я нещо е бягови. Айде. Трутуду! Бау! 9, 8, 7, 5. Айде, end, 4, 3, 2, остали? 1, трутуду, я на тоя експенжен не съм правил битки. А, т.е. на ново си го се инсталирах, иначе съм правил. Е, браво кърцар. Така виждате резултата, загубил, спечелил, дрън. Довиждане, мен Горганчо.